Внимавай, Лекси има две последователни кръгови. Напред. Няма как да прилетиш, има знаци. Ама... Ех... Вчера ми беше добре, само да засичаш, а сега пък не ще въобще. Нещо такова, Лекси, ти какво направи, бе? Искам да видиш къде съм. Сега ще видиш един пич на аварени. Айде в аварийната, айде в аварийната. Много са бават тия колибаси. О, фак! Намаляй, намаляй! Почна да вали! Почна да вали, намаляй! Изцеплението намалява! Минавам. Да не се удари. Ай. Давай, Фолксваген, давай. Аре, напредни го това говче малко. Пате, колко си. Така ли? Ей, са, ей, са, ей, са. Ой, да да си знаеш. Да си знаеш. Да си знаеш. Ой. До два. Тъпвам видели какво. What happened? Има. Има, има, я. The fuck? Как писала два часа, ми мисля COVID малко. What happened? А? Тутелка ли? Какво направи? И какво се случва? Да ги трябва да вида. Да обръщам ли? А? Лекси, what did you do? Лекси, ти не направи. Ти да го бутни, да. Мале, пом ти да беше видела как. Ще го правим това. Като ти ни секс да не видим. Шалби. Лекси. Давай, юк. Аре, аре, тази не. А, не знам какво прави. Това малко ме е
фрустрира в тази игра, че никой нищо не ти казва какво да правиш. Не съм поел дамеж поне. На карагата. Е, имаш свобода поне. Някой трябва да избуца тая количката от тази. Не. Аз им пробва. Аз не съм пробвала. Пробвах да мина с то през бариерата, ама е fucking invincible. Стоя. Там бариера има ли? Има. Ай. Стоя. Не съм виждала такова плотно на сяло. Окей, чакай да се дръпна малко назад, да не стане верижна катастрофа. Еми, пред това една червенка е. Смисъл, не може да се махне и да спира всичките. Виждам в далечината нещо. Червената мула. Ходори я вижда, той я бъсна. Заради него стана това.